Какво става, хора? Аз съм The Gamer и днес пускам една кандидатура за сървъра на Villagecraft. Сега ще ви покажа. Аз съм направил нещо като къща и вънка с огради. Сега ще ви покажа. На креатив съм го правил. Ето. Това тук е като замък. Нещо, което не знам как се иска и да направя. Това да се пуска и да се връща, но не знам как. Тук е нещо като фонтанче. Грозно малко стана. Това тук са път към градинките. Така се нещо като път. Така и си се разхождаш. И тук виждате малко част от сградата. Правих я някъде, най-много време това е. Я правих към 3-4 дена. Какво стана тук? Как се е бъгнало? Не. Това е много гадно, дано и другите да не са се бъгнали така. Тук това е нещо като лампа. Това са такива колони, където да държат. Опа. Забравяйте се на креатив. Така, нека сега да... и тия. Нека отидем към кухнята. Така, тук нещо като голям хол. Това е голям хол. С каминка. А тук е пътя за кухнята. Честове, печки. Нещо като водопадче. За по-красиво и тук пак. Така, същото е. Тук има гледка към навън. Така. Чакай. Са, опс. Обърках. Ето тук е това. От тук се качваме за втория етаж. Да. За втория етаж, ето. Тук има нещо като малка тераска. Си изглед към голямата стая. Не съм я нарекал никак. Тук има пак стаи. Ето. Това е нещо като стая за картина. За много картини. Тук нещо са. Тук ще сложим някаква. Ма сега не. Ето я. Искам по-малка, айде бе. Добре. И пука, така. Тия вратика с бъга. Така, тук пак е за нагоре и тук е за нагоре. И на този етаж е това. Нека скачим на третия етаж. Така. Тук. Добре, тук няма нищо на там, само да видим гледката. Готина е. Тук са такива. Това е нещо като голямо кино. Идвате и гледате. Тук защо така са бъгнали тия врати, не знам. Така. Тук си ходите и няма повече. Така. Тук виждате входа. Така и киното. Тук са столите. Мисля, че няма има. Тук е библиотеката. Така, ето, тук. Не съм много стара на тия неща, но какво да правим? Аз си бех подготвил такива едни мапове за кандидатури. Мислих да пускам за Villagecraft, но видях, че Google Play е пуснал за Villagecraft. Не ми пука дали ще съм в Villagecraft или Villagecraft, сами едно. Така, тук спалня за черства, които няма нищо в тях. Тук е цветенца. Тук пак нещо. Така, оп. Тук нещо като масичка.
съм направил. Нямаше място за такива. Такива. Просто масичка, да се слагат ненужни неща. Тук сега ще видите чест. Това е така. Тук се спи. Не е много готино, но не кефи. Така. Мара се обърках. Оп. Това всичко почти на креатив съм го правил. На креатив, да. Чакай, объркахме се. Добре, то няма повече етажи. Това е последният етаж. Надявам се да съм показал всичко. И нека идем нагоре. Това е таванското. То няма път за там. Ето виждате. Тия нарочно съм ги сложил като за да гледаме. Ето. Сега ще ви покажа горе как изглежда цялото. Така, чакайте малко да увеличим. Ето сега именно заради чънковете, че става лошо. Ето, виждате, насам малко така. Това ми е моето, това е голямата къща, тук е градинка с дървета. Нещо като ограда имах. И хора, това беше от мен, надявам се да го гледам приеме. И довиждане.